И какво става, ютубъри? Аз съм изморен, защото бягах и днес сме с Minecraft P, т.е. Pocket Editor. Натискам Play и имам сървър. Така, влизаме в него. Да, тук сме. Така, далекото. Така, за сега имаме 15 диаманта. Чакай да си ги вземем. Имаме 11 злато. Браво. Така, аз копая тук в моята територия. Има много, как да го кажа, много за копане, много добиване там. Има злато, диаманти, всичко. Така, да скачи на повърхността. Аз имам мини фермичка, такава една, ето я. Имам един кон. Мога да се го язда, съм се го вързал. И ето я моята мини фермичка. Чакай да я видите цялата. Има малко прасета, малко овце, малко кокошки тук за яйца. За да обера яйцата. Убивам по едно прасе на ден. Каза където стигна, че няма храна. Зомби? Не, прасето избяга. Така, тук трябва да има бръвки. Взех. Едно или две прасета избягах. Тук има такава овца. Така, чакай да обера нещата. Така да вляза при кокошките. Някой друг път. Друг път не ми се е случвало така гадно. Така, чакайте малко. В тази дупка ще налея вода. Ако има вода, аз помня, че от... Мисля, че от... Мисля, че от тония път имам вода. Там така да влизат където искат, нали? Знаете ли колко трудно съм ги събирал? Значи те бяха тук 15 овце поне. Са дошли сами тук. 15 овце. И бяха тук не помня. И се събраха на едно после тук и аз ги оградих, нали? Имах такова и ги оградих. И след като ги оградих, реших да правя ферма. За да имам повече храна. Ето и тук. Да имам храна. Аз трябва да имам още малко вода.
Нека видим. Така, вчера видях една крава. За да намеря още една. Вчера се атаковах и не можах да я издоя за мляко. Така. Да прибера храната на сигурно място. Играя Майнкрафт отдавна, яка игра. Това е епизод 6. Ето има малко хора. Една котичка. Мисля, че ще стигне. Не знам. Ще проверим. Не бе! А по дяволите какво стана, бе? Стига, бе, брат. Трябваше с другата ръка. Да влизат където искат, ама да не излизат много. Спите се, бе. Избих всичко. Уху. Решен съм да избия всичко. Супер. Капете са на вола и ми снасяте яйца. Юх, колко яйца. Колко яйца са. Така, ела ми кон, няма тая за днес. Така да вървим да спим и утре, т.е. утре в Майнкрафт. Ще потърсим крава. Преди да спим, ще погледна вятата. Т.е. диамантите са готови. Тук златото, аз съм го взел всичко ли? Не. Ето, дърва ми трябват дърва. Не диаманти. Така, поне 17. Така. Нека се монтира тук. Ето. Аз ще вземем това. И лека нощ до утре. Мисля, че това в Майнкрафта. Аз каква броня съм, бе? О, да, бе, аз златна броня си. Бех направил, мисля, че съм с дървена. Не съм бил с златна, аз мисля, че съм с дървена, ама... Така, аз искам да се направя диамантена броня. Взема малко диаманти. Колкото имам тук пръчки. Дърво. Така, кутията ще е напълна, разбира се. И ще видя да направя още една.
готово. Сега. Една кутия откъде? Ето отгоре. Така чакай случай, че влезе мой приятел или мои приятели. Да си имам типове за тях. Така чакай се сваля първо този щит. Ого, аз съм... Не бе свалих това. Сега каквото подариш, разбира се. Няма зомби, няма това. Охо, супер! Шиши, куки, бабар, тухи, шако, раке. Не знам какво казва, ми защо го казвам. Така, готово. Вече утре в Майнкрафт. Не бе, върни ме, бе. Аз съм гладен. Добре, супер за 3 пуйти. Опеча. Да ги опеча, защото съм гладничък. Защо валя това? Прокапва човек. Да не вали вънка. И така, приятели, ютубъри. Както виждате, вече сложих факли. Имам свеженца и дървен щит. Така. Така. Да видя храната ми. Да ми изхвъртам. О, се наядох. Си имам храна. Така. Тези сега злато. Ще поне 2-3 дръвчета. Това. Не ми се хъбат дървета. Проблем е да. Готово. Не, тук. Така, нека стигнем горе. С пълна броня. Забравих да се сложа тук пак, за да ми навали. Трябва да си направя такова къщичка постройка на коня. Това да те вържа някакво.